Ето, подредиха се желаящите на жълтата фанелка. Руснак. Но и 10 стартираха. Охо, казахстанеца доста ги издърпа. Сериозна работа. Те правят обиколката за около 20 секунди. Не, повече. Повече от 20. Давай! Германеца определено ще облече. Не в Габровица, германеца. Трябва може да го събличе. Ами той ще го скъса, той явно е спринтьор, ама много се влага. Дай, браво! А така! Оу! Тия правят по половин минута на обиколка. За сега води отбедително от отбора на Бранденбург, Германия и ще помоля след като финишират уважаемата публика Ало! отидем точно от кръста. Живо здраво! На тарелките. Започваме. Ами то почти приключи. Дай, браво! Еми... А сега се отправяме за тарелките. Не, тук съм, ама ще име... Упс! Чай да загасим.